Здравейте! Днес да ви покажем и още една шестица. Пак 3 литра, битурбо мотора, 313 конски сили. Колата е 2013 година. 203 000 реални километра. Сега ще ви покажа отвънка малко да разгледате. Абсолютно никакви забележки. LED фарове, дистроник, колата има 360 градусова камера, панорамен таван, head-up дисплей, почти всички възможни екстри за модела. Сега да видим отвътре. Памети на седалките, автоматичен багажник, електрически седалки. Без да са претапицирани, без да са повисвани, колата не е много запазена отвътре. За да ви я покажа. Това е камерата, 360 градусова. Имаш предна част, странични, задна камера и задни странични. Подгряване на седалките, 4 зонов климатроник, както отпред, така отзаде. Без изхабено по волана, перфектен. Наистина няма изхабявания по колата. Ето го и head-up дисплея. Ето панорамен таван, който си функционира и си работи без проблеми. Сега ще отворим штората да ви покажа. Ето отворим и стъклото да го видите. Абсолютно перфектна работа, без никакви проблеми и засечки. Това отзаде. Климатроник. Също така подлакътник на задните седалки. Автоматичен багажник, който работи повече от перфектно. Също така искам да ви покажа нещо, което е рядко за повечето щици. Напълно оригинална, неизползвана резервна гума. Без забележки, без никакви проблеми. Ей сега е много добър, много изпълнат автомобил. Сега ще ви покажа режимите също на колата. Ето ви 5 режима на каране. Като тук може да се направят индивидуални настройки, да си карате на индивидуален режим, както на вас ви е удобно и както на вас ви харесва. Има Bluetooth връзка, може да си слушате музика, може да говорите по телефона. Сега ще отворим и двигателя. Чувате как работи колата. Ето го и двигателя. Абсолютно перфектна работа. Без удари, без сменяни щипки, пластмаси или каквото и да е било. Абсолютно оригинален вид. Без абсолютно никакви странични шумове. Тук да видите и фара, по-стойно. Фаровете светят наистина брутално вечерно време. Колата може да се вземе и на лизинг. 30% първоначална вноска и в рамките на деня може да бъде взета от новият си собственик.